Да. Здравейте, дами и господа, аз съм Кагата и при мен е Любослав Цветков. Така. Това ще е клип туториал как да наредим купчето на Рубик, който ще го водя аз. Това ще е първи епизод. Ще има втори и трети епизод, като още 3 начина, в смисъл този и още 2 начина как да подредим купчето на Рубик. Един от тях ще е Фридрих метода на Лео, други ще е моя бегинърс метод и на Любо метода, който е нещо средно между двата метода. Знаеш това как се нарежда от тук? Аз знам го... Значи сега това е от купче 4x4 и до некъде го е наредил. Да, мързиме сега го реда. Аз ще се пробвам. Не знаеш 15 движения в формула, бате. Добре, сега ще го разредим и ще ви покажа как се реди купчето. Значи, първата стъпка трябва да направите ето този кръст. Кръста да е... В смисъл, аз почвам от бялото, не знам вие къде почвате. И ето, сега ще направим кръста. Само, че не съм свикнал на това купче. Зеленото е тук. Оранжевото е тук. Червеното е тук. И синьото е тук. Качихме го. И сега ще наредим бялата страна и ще почва да ви показвам как да наредите първият ред. Въпреки че веднага след като наредите бялата страна може да наредите първият ред, но все пак са вече за по-напреде. Нали? Не за по-напреде, като се наредите, като се научите го. И ето първата страна сме я наредили, обаче значи много важно нещо е, когато наредите кръста и първата страна, ето тези купчета да съвпадат. Центровете и средните. Ако не съвпадат, не очаквайте да наредите купчето. Така че гледайте да съвпадат. Ето примерно са, ето това съвпада. Обаче ето тия не съвпадат. Значи са, това е зелено и червено. Значи ще видим къде трябва да отиде. Къде са зеленото и червено. Ето го. Зелено и червено. Ще го извадим от тук. Ето така. И за да проверим, ето го. Зелено-червено, зелено-червено. Ето така ще го дигнем, за да проверим. Ако това зелено сочи на тук и червеното сочи на тук, значи тук трябва да дойде. Обаче не можем да го качим. Значи това трябва да дойде горе. Не може да го качим така, защото това ще падне долу. Ще го качим последния начин. Завъртаме го наляво. Сваляме надолу. Това. Заместваме и дигаме. И ето. Това се качи където си трябва. След това оранжево и синьо. Ето го оранжевото, ето го синьото. Значи трябва да дойде ето тук. Това се учи на тук, това на тук. И пак казвам, не може да го качим ето така, защото етия се махат. Ще го качим ето така. Така, така, така и нагоре. И това се застана на мястото. И остана оранжево и зелено. Дигаме го. Значи тук трябва да дойде сайто, проверяваме, че тук трябва да дойде. Ето го. И след като искаме да го качиме ето тук горе, това да качим горе, правим така. Така. Сваляме, заместваме и дигаме. Първият ред е готов. Както виждате. Фокус. Така. И първият ред е готов. Сега почваме втория ред. Аз завъртам купчето с бялото отдолу, ми е по-лесно и по-бързо го реда. Той вече е по формула. Формулата, значи, търсите купче е такова купче, Edge, на който няма жълто. Ето тук има жълто, тук има жълто, ето тук няма жълто. И тук е червено. Щом тук е червено, търсим червеното, за да наредим 3 едно под друго. И сега гледаме отгоре къв цвят е. Ако не е жълто, значи е добре. Ето го зелено. Зеленото е тук. Щом зеленото е там, и тук имате зелено, завъртате противоположната страна, дигате, са надясно, сваляте долу, завъртате купчето на там, още веднъж, дигате, качвате и сваляте. Ето го, това си дойде тук на мястото. Са другите 3. Ето търсим купче, където няма жълто. Ето тук. Ето това е, то направо си е наредено. Нали, ако примерно видите, че зелено и оранжево няма жълто отдолу, може сами да си го направите така и да се три едно по друго. Оранжево. Търсим къде е оранжевото.
Ето го. Значи, щом тук е оранжево и тук е оранжево, въртим в противоположната страна, дигаме, сега на дясно, сваляме купчето. Още веднъж това надясно. Сега завъртаме купчето, дигаме, заместваме и сваляме. Ето и това се нареди, и това се нареди. Сега последните две. Търсим купче, където няма жълто. Ето. Червено. Щом тук е червено, веднага го завъртаме при червените. Ето тук. Три едно по друго. И тук е синьо. Щом е синьо, тази страна е зелена, ето го синьото. Щом тук е синьо и тук е синьо, това завъртаме надясно, нали, в противоположната страна. Дигаме наляво, надолу, наляво, завъртаме купчето, дигаме, заместваме и сваляме. И това се нареди. Сега, когато самото купче е на мястото си, обаче завъртяно, ще го извадите със същата форма. Нали, ако искате от тук, мога да го направите, ако искате от тук. Аз ще го направя от тук. Значи, дигате натам, сваляте, пак натам, завъртате купчето. Дигате това, замествате и сваляте. И ето сега го изкарахме. Другите са всичките жълти. Мокни. Ето сега са три сини едно по друго. И оранжевото отдолу. Ето го оранжевото. Значи, завъртаме в противоположната страна. Дигаме наляво, надолу, пак наляво, завъртаме купчето. Дигаме, заместваме и сваляме. Втория ред е готов. Това е всичко за втория ред. Значи, има много съвпадения. Може да ви се направи една черта, може да ви се получи едно ето такова, така и нагоре. Значи, каквото и да ви се получи, правите една и съща форма, само трябва да знаете къде да я приложите. Сега, когато нямаме нито черта, нито ето такова, лъли, ако погледнем така някакво като лъ, не знам, ще приложим два пъти тази форма. Сега, ако ви е така купчето и нямате така само едно купче или там са две, правите формата където си искате. Но формата е следната. Така. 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 Дигате, замествате и сваляте. И ето, сега не се получи ето това, за което ви казах. Ако е черта, на същото място. Значи трябва да го приложите ето така. Ако го приложите ето така, няма да се получи. Нали, натам и на горе. Трябва да се приложи ето така. Отдолу да се почне. И формата пак ви я показвам. Надясно, нагоре, заместваме. Ето тук да станат 3. Ето тук ако са 3, тук са 2, тук трябва да станат 3 и сваляте. След това винаги е тук, където няма жълто, ще имате едно място, където няма жълто, в центъра. Винаги то трябва да е към вас. Винаги то трябва да се случи вас. Не може да я сложите това, защото формата няма да се получи. Трябва ето това да е към вас. И сега това сваляте, дигате го, замествате и сваляте. И ето го кръста, даже още две купчета. И сега остана третия ред, който има две формули, даже майче са 3. Фокус, моля. Това не мога да фокусира. Ето. Люс сме, защото е мазен. То се величи, кой си пише в Google мазен. Мъкни е. И сега трябва да намерим така. Две. Просто въртите купчето и ако намерите две така едно до друго, деца завъртяни, така две наредени, съвпадащи, след тези. 3. Едно до друго. Прилагате формата отляво. Демек ето тук. А ако имате само такова, нали, тук и също от другата страна, я прилагате там, дето не е наредено, демек тук или тук. В този случай е наредено. Тези двете са едно до друго. Значи го правим отляво. Дигате, два пъти наляво, сваляте, още един път наляво, дигате, замествате, сваляте. И сега вече навсякъде съвпадат ето тези. Както виждате.
И сега просто трябва да разместим ето тези купчета или да ги завъртим. Значи ето, това купче не е на мястото си, понеже то има синьо, оранжево и жълто. То трябва да дойде ето тук. Това купче трябва да дойде тук, съответно това тук и така. Ето това купче е на мястото си. Просто трябва да го завъртим ето така. Червеното дойде тук, синьото там и жълтото отгоре. Значи прилагаме формулата ето тук. Дигаме. 1, 2, сваляме. Още един път. Дигаме, заместваме и сваляме. Това е 50% от формулата. Сега другата страна. Дигаме. 2 пъти. Сваляме. Заместваме. Връщаме един път. Това трябва да го върнем. Дигаме, връщаме и сваляме. Ето това как се нареди. Сега, това не е на своето място. Както виждате, това трябва да е зелено и оранжево. Ето тук трябва да е. Значи правим формулата там, дето е наредено. Ето тук и ето тук. Дето това не е на мястото си. Дигаме ето тези двете. Наляво. Това го сваляме надолу. Връщаме. Сваляме това. И вече това си го качваме. Вече ви показах как. И ето. Това е на мястото си. Просто трябва да го завъртим. Оранжевото тук, синьото тук и жълтото горе. Правим същата форма, която правихме за завъртане. Така, дигаме 2 пъти. Сваляме. Още един път. Дигаме. Заместваме и сваляме. Сега другата страна. Дигаме. 2 пъти завъртаме. Сваляме. Връщаме един път. Дигаме. Заместваме и сваляме. И ето как се нареди купчето на Рубик. Това беше всичко от мене и това беше първата част на Beginners метода как да наредим кубът на Рубик. Очаквайте скоро втора част.